питат те кои сме ние и защо Окси Тунинга се смееш преди малко. Кои сме ние? Защото точно така, казах кои сме ние и той почва, пък да записахме. Сега, сериозно. Тук се пред културен дом. Защото сме културен за това. Много сте културен. Имаме си фонтан, който не работи. Няма нищо. Виждате ли го? Не, защото е тъмно. Отново сме малко на цигарка, както сещате. На цигарки сме малко така. Тихо, после хората ще кажат, какво правят? Какво правят тия момчета, ба, всяка вечер цигарка, как ста старал? Ето, много сериозно и кажа. Който иска да познава сме 0885983831. Който иска с мене 0899291907. Само за момичета. И моето. И за момчета с много коли. Така. Ферарита само. Тунинго, ма ги педали си? Не бе, да се може само. Така. Или път да ти само ти те караш, Аха. Тарикаци. За мен е... Който ще да е, стига да е хубава. Смех. Сега съм малко подведен на кефа, защото... Чакай, обесех хората. Сега с нея Тунинга, защото съм смешен. Разбирате. Все пак сме културни хора. Ние сме културния дом. Не сме като някой от наутай класа. Сещате се, нали? Или като на Ицва класа. Там някакви си. Кой бе? У вас само две момчета ли има, бе? Да, 3 бе с мене. Как бе, кои сте, бе? Аз Едно? и Мустафа. Верно, ми се пръдна. Да, той пръдна. Полицай. Балери... Не бе, как си бе? Волки. Бухте! Не, бухте, си им падени. Сот, кистия, не знам. Добре, че не видях, ще им приберат това. Ще я приберат. Вчера... Малко предупреждение направиха и... Да, нямаме лични карти, ние сме малко хулигани, така разбираш, нали? Ко са плес, то пучило. Това е така. Сега ще едно тъписта преведем, защото... Сега часа някакви 4:30 някъде гледам аз по моя. 4:30 сутринта. Направо... Да. Да, чите. Ролекса, виж Ролекса. Ролекс. Айде сега да му кажа, че всички ще дойдат. Ей там Бентлито ма чака. Мали. Неговия Форд Мустанг. Мали. Мани. Ма те са Тунинговни деца. Айде да стане на там да оставим. Ай към колите си ходим, защото вече прекаляваме. Хвърлите телефона в кофта, душките ма, бе. Айде, бе. Ей там. До колата викаш. Ай по-бързо. Чакай, бе, алармата. Пиу. Не вървиш, бе. Чакай, ще отворя Бентлито. Ай си, алка. Базикаме се, нямаме коли. Точно пред културния дом. Покажу. Това тъмното не го виждате. Тъмното е културен дом, това е културен, да е тъмен. Така, това е... Ние чакаме, ние се разкарваме. Извинявай, че те сритах. Няма върто нищо. Сега ще стъпам. Така, пак сме приятели, няма проблем. Да. Така. Къде знаете ли също се разкарваме? Защото сме пичове, защото... Ние се разкарваме, защото сме пичове. Да, защото сме малко на, както казах, цигарка преди малко. Разрешно, така. Не сме пили абсолютно нищо. Одей видяхме Янко. Селен на Янко видяхме, бе. Янко, то си патага стига, бе. Чакай, бе. Селен на Янко от Сол Йордан Йовков в 12 Б клас. Кой град бе, заварай града? Град Кърджале. То, виж сега, чето посих сега, го базика така. Кара Форд Сиера. Форд Сиера, модел 6.6. Това записвали, бе, това записвали, да не е спрял. Модел 6.6 кара. Къде вървим към Силвара, бе, кой става там? Къде Силвара? Това пак чакат ми момичета. Верно, бе, Галя и Тошка, верно. Тошка, грешка, не Тошка. Тодорка. Дай да се спрем малко така. Сега, гледай ма сега внимателно. Никой не идва. Никой няма. Това се пичува. Абе, булките ги няма, спокойно ти казвам, булки няма. Нито сот, нито булка, нито сот, нито фот, нито гриви. Нито младоженце е тук, никой го няма. Нито албънди е тук. Така че това как го измисли? Да, не знам, брат, измислям сега. Само последна година, ето от тук. Да, абитуриентът тази година ще ходим с учепрак. Кой ще къде идва? Който ще каже, ще имат стая, няма проблеми. Тя ще е 5 звезда, не знам, може да е 4, не знам. Йолко е поканен, но той нещо се дърпа майка му дева. Грешка, не са базики, не майка му, нали? Приятелски така, судня. Който иска 0899, пак ще повторя, писата ми другия път. Така. Сайта turbo.tooling.hit.htm за хора, които обичат колите, тулинговане. Стига реклама. Реклама на